Хора, аз съм Кристиан БГ. И в днескашното видео ще играем срещу новия Team of the Week. И това е момента да ви кажа, че няма да наблюдаваме геймплей не знам колко време. Защото имам вируси на компа. Гръмнати компа. Идем. И днес ще играем срещу новия Team of the Week. Честно ви кажа, искам и този. Да искам този. Не този не искам. Искам. Този. И... Не, да, този. Джон Еванс. Защото бивши играч на Манчестър Юнайтед. Имам и Ромеро. И нека да започваме. И добре, хора. Мачът е на път да започне. Първия съдийски сигнал е отсвирен. Този път ще има поне 2 гола. Няма. Играя на професионал. Аз съм професионалист. Схващате професионалист. И за мен направено. Абе, цигонин. Сега ще дойдеш, ще те набия. Не, вече ме дразниш. Бабакан. То май ти иска Бабакан. Не, аз толкова прочетох. Бабакан или Бабакан. Извините, прозявам се. Скачам. Марес. Кой гледа към Рамео канката? Опа, вижте каква техника правим. Агуеро! Серхио Агуеро! 1-0. Казах ли, първия гол. Сега ще станат още 2, 3, 4, 10, 20, 40, 50, 60, 100. 100 точно няма се. Какъв удар от Серхио Агуеро. Мерси, бро. Мерси, брата. Мерси, бе. Нямаш проблеми. И аз сега няма тя. Ето, ако беше влязъл, много щях да се изкефя. Някакво както е Бесливия. И аз тук някакво са кефя на всичко. Че го изтрясках топките. С извинени. Няма да имаш деца, брат. Сега ще пикаш кръв 2 дена и половина. Ще си сплиш топките накрая и... Толкова, брат. Толкова. Сори, брат. Не. Без муци. Кажи ми муци. Муци. Няма такива баси. Тук му ще кажа, ако я вкара и педал, не значи педал. Що ми я вкара, бе? Ще стане интересно. Давица, бе. Стопките. Супа топки. Далече от Коледа, но искам да е Коледа, защото да започне друга ваканция, защото тази свърши и не искам да виждам проклетото даскал. Който иска да го види, да напише долу в коментарите. Дали иска да го види, ако не иска да го види, да даде палец нагоре, ако иска да го види, да даде палец нагоре. Така беше сегата. Виждаме разочарован Димитри Пает с опровергано разочарован е Димитри. Димитър лоша работа. Сега Рият Марес пробива. Как пробива, не го знам, но пробива. Ма един циганин му язе. Няма расизъм. И ще то набия скоро. Ама ли как ще набия? Така. Вижте колко добре играе момчета. Тос няма да минава, бе, Марес. Аре, тос глупак ли, бе? Без такива. Няма, бе, брат. Не. Бе, ще нацепиш гредата ли, бе, братле? Щипа. Чакай малко, че снимам.
Дирар. Тоест даже и не е диара, ми е дирар. Защото е циганин, нещастен, грозен, мръсен. Аха, глупак. Аре бе, Гуеро. Аре бе, моето момче. Аре, не бе, не ме дръжай. Моля те. Аре бе, брат. И какво стана, бе? Какво стана, бе? Ай, голям си педерас. Мали, ще ти скъсам главата. Глупава игра. Маля да ти скъсам бушковата глава. Опа. Уканката. Не, брат! Не! Моля да ти по-скъпаната игра. Мали! Не може така. Ще играя до златен гол. Не ме интересува. Абе, хора... Ние няма да играем до златен гол. Надявам се да ви е харесало видеото, че накрая се ядосах. Най-вече да ви стана смешно. Дайте хед нагоре, коментирайте долу и до скоро.